Илиан, какво сме приготвили за тази седмица? Мерси още на наш краси за възможността да поговорим пак за VR. Ами, няколко от новостите в space може да споделиме. А, една, една от така, водещата новина е пак ако Мета и господин Цукърбърг а, на... обявиха сътрудничество с, а, и партнершип с LG от страна на Мета компанията и ще разработат а, второто поколение на Quest Pro очилата като Quest Pro са по-високия клас очила на мета на и те на практика те ще са по-скоро в предния разговор си говорихме как хедсетите са така с различно приложение и не са директни конкуренти един на друг визирайки Apple Vision Pro mm -hmm. и Meta Quest 3 но MetaQuest Pro, а, той по-скоро той така, влиза малко повече като конкурент на, mm -hmm. на Apple Vision Pro. А, идеята е, че там качеството визуалното ще е доста по-добро, съответно. А, и а, така те имат а, вече все пак и някакъв опит и а, така, софтуерна разработка спрямо предните очила, които бяха направили преди, ако не се лъжа, преди година и половина дебютираха в MetQuest, като там бяха смесени коментарите, но едно от наистина готините функции, които аз лично съм изпитвал, е като си сложиш очилата, те съответно правят карта, например, на цялата ти къща, нали, в различните стаи, като влезнеш, Всичко това се запаметява като така wow. виртуална карта и, например, имаш любими виртуални картинки, които искаш да си сложиш като картини в стаята или, да кажем, календара да си го обсаезеш и да ти стои над леглото. А, и, съответно, като си сложиш очилата, позицията на тези всичките предмети се запазва и, като нали, се разхождаш един вид в микс от а, реалното заобикалящата среда с наложените виртуални уиджети да, да, на практика в пространството, което съответно и а, нещо, което нали, е доста Apple Vision Pro, очевидно там идеята също да може да се прави това. Лично не съм виждал все още някой а, потребител да е, да е споделял. Нали, такъв експириенс, но не мога да кажа просто трябва, трябва и аз да ги пробвам за да видя. Ей, иначе, но, но пожелавам ти много скоро да, да ги пробваш, да дойдеш при нас и да ни разкажеш. Даже може да ги, да ги проме, но ще съм ти благодарен. Да, С удоволствие, да само да се докопаме, да. че българския пазар е така от неприоритетните за сигурност. Да. Но, а... но ще стигне и до тук. Да. Няма как. Технологията си се разпространява. А какво мислиш за... Как реагират девелоперите? Защото, нали, цялото това нещо трябва да се пише от някой. А трябва да имаш възможности да пишеш тези неща. Чувал ли си нещо, какво, каквото така се случва към, от към девелопмент гледна точка? Ами, а, така... М Лендскейпа с... А, с... Разр... частта с разработването е не по-малко динамично от това, което чуваме като крайни потребители а, от компаниите mm -hmm. и технологията въобще за виртуална реалност. А, има самите производители на очила като Meta. Те работят доста усърдно върху а, различни SDK-ове, които, да, например, за следене на ръцете, за следене на фигурите, мисля, че го споменахме и в предния разговор, да. в който говорихме. А, но такива различни а, решения има доста. Нали, доста Това вече са така. За създаването на практика на, на съдържанието в виртуална реалност или изживяването са необходими няколко различни компонента. Очевидно един от компонентите е създаването на виртуалната среда, 3D м -м -м. репрезентацията. Като в този аспект така доста компании има, които се развиват и а, те самите имат. SDK-та, които да. използвах ги, например, може да вземеш цялата така, архитектура на Берлин и да си я вкараш нали, в, Супер, като 3D яко. в играта. Има много различни просто решения в този аспект, едно интересно решение, което също има, като например слагащи очилата и в къщи сме или както сме седяла сега в, mm -hmm. в студиото тук и си слагам двамата в очилата, и а, бюрото, което е пред нас а, или пък гардероба отстрани, това автоматично, чрез а, помощта на а, изкуствен интелект, се пре... А, се замества с а, виртуални предмети които а, които са хиг, нали в а, такъв хегемония стил със средата например wow. ако сложиме очилата и да кажем сме в някаква среда м картонизирана среда на Луни тук отпред ще излезе например на някакъв а, такъв стил а, предмет mm -hmm. и идеята е че а, Успявайки да нали, очилата съответно правят карта на 3D репрезентация на заобикалящото ни пространство и предметите, които се хванат, реално се заместват с виртуални. Идеята е, че ти можеш така нали, без, да, без да се удряш, да. Нали, да, да навигираш по един по-безопасен начин виртуалното пространство. Разбира се, това е в някаква степен експериментално, но а, те са безброй такива решения, които а, различни компании а, разработват, правят и предлагат съответно като а, SDK. Това на практика си е така и естествения бизнес модел на голяма част от такива, такъв тип иновации, нали, ключови и сериозни иновации, които спестяват доста да. ресурси и време при разработването. Да, ти като каза, че променят всичко, то в един момент, сигурно, взимаме този апартамент, при някой друг, искам да го видя по един някакъв друг начин, смятай... И... Ами, м м м м <laughs> с, така, сливането на BTR. Generative AI и тренда и въобще VR-а, в един момент ще е много голямо уау. Uh, тъй като в голяма част просто наистина, от, от, от заобикалищата ни реалност се се оказва, че е проста математика и компютрите доста добре се справят в yeah. uh, преправянето и, нали, Дори визирам освен uh, вече снимки, както сам yeah. си е видял и голяма част от uh, зрителите ни, uh, последния алгоритъм нали, на Sora AI, на, на OpenAI. Yeah. Тексто-видео а, алгоритъма е крайно впечатляващ а, и отново въпрос на време, тази технология да стъпи в 3D-то, тя вече се използва, да, но не все още на такова ниво. А, и да. Да, да, вече видях а, някои, а за хората, които не знаят, а, наскоро а, а стана много така популярно тексто видео, значи вече не е нужно да имате камера, не е нужно да сядаме с него. А, може да просто с един много добър текст да получим видео, а в уникално добра картина, добро, добро качество. Сега не могат да бъдат а, заместени нашите бъгове, нашите грешки, разбира се, защото ние ги правим, а, че просто сме хора, не сме перфектни, но идеята е, че става все по-интересно. Аз даже се замислих, че сигурно скоро ще излезне и филтър. Прибирам, само си представете, прибираме се вкъщи, слагаме очилата, виждам жената и казвам, искам да я превърнеш в Памел Андерсън, сега да изглежда и тя вече си гледам Памел Андерсън до мен. Това нали... Това, никога, <съща> да, да, със сигурност. То дори а, и, има нали, експерименти в тази област. Все нали, още не е опитова, реалност, но с телефони и такива неща. Uh, интересна епоха на е сигурно с uh, generative uh, AI във всичките му аспекти и, и генериране нали на, на визуални uh, картинки, на гласове, да. на абсолютно всичко. И това е много така директно приложимо и в uh, света на виртуалната реалност и да. за разработчиците, както говорихме, тъй като uh, в предния епизод с тебе си бяхме говорили Точно, за начините да. за контролиране и взаимодействие, използването на контролери или липсата на такива, нали за да. взаимодействие с виртуалната среда, едно от най-естествените начини за взаимодействие между нали, за нас хората е очевидно през пипане, но през комуникиране, през гласови команди <laughs> един да. към друг. Да, <laughs> така че. Uh, Гласови команди нали, въобще генери... нали, генерирането на всички тези неща, които казахме, визуално аудио и всякакви такива неща. А, са нещо, което разработчиците не са си нали, са необходими ресурси, за да се създадат имерсивни светове, yeah. ако може да кажем най-просто, и това. Както в другите аспекти, хората нали, не, сме, не сме си представили, че ще има такава драстична оптимизация, че ще е възможно на ресурсите. А, в самата, самия VR, тъй като по-голямата част, както споменахме един от аспектите и основния е създаването на визуалната среда и 3D средата, за момента Generative AI не е толкова навлезнал. Има различни аспекти. И опити, но все още не е на това ниво, което, а, така, което са в, да. а, в снимките, или пък дори в видеото сега, както излезна. Работи се съответно. А, другия аспект, нали, освен а, чисто визуалния, чисто, чисто визуалния инвайърмент, нали, е а, вече интеракциите, които там се използвали, се програмират, а, се използват така ако да. мога да кажа, хардкор програмиране. <laughs> да. а, съответно, SDK-овете също доста голяма степен там нали, също вършат работа, но там, тъй като голяма част от проектите са, особено когато става въпрос, а, поне в, в нашата работа, м, голяма и по-голяма част от а, проектите ни да използваме така налични ресурси, за да може да спестиме а, време в. А, в разработката, което е добре както за нас, така и за клиента. Но да. много често, когато, когато става въпрос за така, индивидуални проекти, където а, клиента или съответно бранда на клиента има определени изисквания или трябва да се представи по по-специфичен по начин, а, ние разработваме съответно такива взаимодействия. И това си е така тегавичък процес буквално си е свързан с, а, както знаят, нали, част от зрителите, които са запознати с кодени такива неща. В смисъл наистина си е кодерска работа. Седат, а, колегите и, и кълват, както обича да казват. Да, да. А, тази тема никога няма да, да свърши, никога няма да спрете. Първо, това, което виждаме с AI е нещо уникално, както виждате и в нашия подкаст. AI е, е вече навлезнал, всичките наши видеа от български биват автоматично а, превеждани чрез ai на английски, за да могат всичките наши а, бъдещи хора, които искат да ни гледат и съответно да ни слушат, но за сега реално погледнат само субтитри. А, ще могат да, поне да го четат, да ни разбират за какво си говорим, защото си говорим на български с много чуждици но няма как, няма как да ескейпнем или да избягаме от AI-а, но понеже навлизаме в една тематика, която е много интересна, как нововъведенията в виртуалната реалност влизат в B2B, в бизнеса, в как могат те да бъдат прилагани и съответно, понеже ти идваш от точно този свят, виждаш ли новите промени и съответно на кои компании мислиш, че биха много бързо влезнали в точно тези а, аспекти на бизнеса? Ами м при всички положения се наблюдава се интерес от страна на големи компании, които mm -hmm. искат да използват а, виртуална реалност. А, просто, съответно, не е най-малката инвестиция да се Разуме. направи VR сържание и затова просто така се получават нали, по-големи компании имат и практичен, реален интерес и практична полза от, mm -hmm. от такова изживяване. В нашия опит със сигурност така, интереса във всички сектори се засилва, но, но бих казал, че в банковия и в са сади от секторите, така, с които се налага. Най-ново може би така се, се вижда и ползата, а, mm -hmm. както и за бизнеса, така и за, за крайните потребители. М в фармацията е такъв случай, че там нямат. Голяма част от компаниите, които се занимават с производство на лекарства за по-тежки болести, нямат право да рекламират а, своите продукти към mm -hmm. а, крайни клиенти. Така Става, че така че те имат определено. А, Необходимост и нужда, когато отидат на различни събития да, така, да правят впечатление, тъй като те общо взето казват. А, много, много случаите а, информацията, която те казват на своите крайни клиенти, тя не е нищо ново за тях. А, mm -hmm. Това са все пак лекари и yeah. в повечето случаи лекарите са запознати с. А, така активните съставки на повечето лекарства. Да. И а, сега, аз не съм фарма експерт, очевидно, но нали, такива са моите наблюдения. И а, съответно в, при банковия сектор една от много големите наболели нужди, бих казал, че не е само при банковия сектор, но а, момента с а, така създаването на на, Емоционална връзка, ако мога да кажа, или да не звучи много силно, но създането на някаква някаква връзка с, клиент, с, с с служителите. Служител. А, просто в всички индустрии се наблюдава м, едно оголемяване на така една създан, пропаст между а, служителите, това, което те така очакват и по-скоро може би са готови да направят за компанията и въобще да видят по-сериозно да обвържат бъдещето с, mm -hmm. с, с определена компания. И а, доста така и от а, проучванията сочат, че ако може да се каже, особено Джен Зитата са скептично да. настроени към добродетелите на, на големите компании, в които работят. А, пак казвам, нали, не говоря само за нашия пазар, това са така по-генерални наблюдения. Но, но съответно при тях, при тези компании, в нашия случай банки, е доста, доста важно да може да изпъкнат и да могат да привлекат потенциалните кадри към, нали, към себе си. Да направят добро впечатление, да могат да представят своите ценности който култура по интересен начин а, и нали, нали да. нашия продукт а, прави точно това. Кажи сега, вече компаниите не питат ли а, да излезнаха новите Apple Pro, <съм> няма ли а, нещо ами, да прави, нали? А, хайпа нали така и тренда пък със сигурност има значение, Когато ходим на срещи определено а, тъй като а, една част от, от клиентите са хора, които определено като мен и те имат интерес от а, технологиите, нали. Да. А, и то е съвсем естествено, нали, ако искаш да използваш а, нещо, а се предполага, нали, че ще имаш и интерес към а, да. такъв тип а, тематики. А, в този смисъл, да, на хората... Имат запитване, но не бих казал толкова колкото дали че искат непременно да използват а, Apple Vision Pro, но със сигурност а, така им отваря а, или да кажем, а, засилва интерес към технологията за виртуална реалност като цяло. Да, ами, добре, значи разгледахме ни такива моменти. Надявам се че бизнеса силно ще се раздвижи в Сорта, колкото повече а, нови неща се случват, хората, може би, както в момента се случва и в, а, а, в YouTube, в интернет, в TikTok и в всякакви други социални мрежи, какво ли не експериментират, аз съм сигурен, че това в един момент на големите компании ще им даде дори възможности да разберат а, кое всъщност а, го интересува, интересува хората. Ще дори ще си направят маркетинговото проучване, кои от какви категории хора по години и въобще всякакви. Ами то е неща. много интересно. Извинете, да да. че в този аспект. Като цяло, то има всяко изживяване, нали? може да се направи с доста сериозна така, аналитика към, да. към него. И нали, както подобно на дигитален маркетинг кампании може да видиш нали, колко да. пъти човек е кликвал и някакви такива неща, В виртуалната реалност може да... Доста гранулирано да проследиш очевидно нали, като на веб къде е а, вниманието на човек, а, с какво взаимодейства и всякакви е такива неща, като тук нали, е редно да се отбележи, че а, това съответно е необходимо тук и да се комуникира по правилен начин, ако има такъв вид да. аналитика с а, крайните потребители, тъй като а, това са така на, навлизане в личното пространство си е yeah. на, на най-интимно ниво, ако мога да кажа, тъй като очевидно нали, да, да те видят а, кой сайт си бил или каква апликация си ползвал, нали, всички знаем, че това се случва, но някакси като изживяваш чувства в виртуалните очила, Нали, виртуална реалност не е просто, че гледаш нещо, ти го изживяваш и знайки, че някой така следи изживяването ти е с една, с една идея по-некомфортно чувство и а, абсолютно задължително нали, и редно е да се оповестяват а, такъв тип а, когато, има когато има такъв тип аналитика в а, изживяването ние съответно <laughs> така, така правиме, тъй като вярваме, че Просто, про, про просто е редно. Yeah. А, съответно как може да нали, защото доста хора няма така практика, но да, правиш си то е нали ва важна, важна, важна тема и важна точка е, тъй като нали може доста често човек да не се замисли за това, докато например някаква активация, а, но пък yeah. съответно също представлява, би могло да представлява и различни типове а, легални опасности за брандовете, тъй като м в B2B сферата пак а, повтарям компаниите, които използват а, решения с а, нали, имерсивни технологии са доста сериозни, нали там не са така, не се взимат решения на прищявки нали, yeah. по, на по-стратегическо ниво се преценява въобще е ползата от технологията и цялостно а, в маркетинга съответно, едно от местата, където най-интересни и много готини неща могат да се получават. А, и там този сектор също е един от сектори, който Хем най-рано проявяваше интерес към технологията. Mm -hmm. Но така в една поредица от 3-4 години като че ли имаше едно м застояване, ако мога да кажа, тъй като в крайна сметка в маркетинг въпросът е за бизнеса винаги, въпросът е нали, с, а, като, на, като инвестирам, да кажем, yeah. хик средства, какво получих, нали, каква е въз, възвръщаемостта. Uh, и в, uh, за, за маркетинга доста често могат да се, може да се постигне нали готин и добър ефект. Uh, да кажем ако uh, хо хостовете, които работят нали, на BTL кампанията са изключително дружелюбни и готини, yeah. ще постигнат много добър ефект, не, не е необходимо, например, съдължително не казвам, че не е необходимо, казвам от моето да. Причина, как доста нали, някои компаниите мислят. И съответно в някои случаи просто за бизнеса има смисъл да, нали, да направи определена инвестиция, в други случаи няма. При маркетинга е малко по така малко по -пивкова ситуацията. Нали. Едни да. че има смисъл, други пресняват, че няма смисъл, докато в сектори като а, също и а, индустриалните сектори, за които ние не споменахме, но там от началото, от зародиша на VR, а, VR така наречените VR тренинги, симулациите на различни, а, на различни работни дейности в... А, Тежка, тежката индустрия най-често, но не е само тежка. При, при опериране, например на камиони или на някакви техники, които са много скъпи, много опасни. Човек може да се нарани. А, реално там се използва виртуална реалност от 7-8 години. И, и там си е там. Ползата е ясна. Нали. В един случай човек може да си отреже ръката, в другия случай може виртуално да си отреже хиляда пъти преди да се научи как да работи с машината, което е малко грубо, но такава е, такава е истината и такава е сметката за компаниите. И това е причината VR-тренингите да са едно от буквално първите а, полета на приложение на виртуална които само и само се засили, засилват през годините, докато както споменах, маркетинга, нали, да. е така по-на по приливи и отливи, съответно пак с генерално възходящ, възходяща тенденция. Да. Но, да, може би като общение <laughs> нещо такова е. Да, ние зачекнахме една много важна тема с Data Privacy, Tool, което е нещо, което много хора а, и до днес днешен, аз съм сигурен, че много хора, които ни гледат, със сигурно са си инсталирали приложения, в които им казват, тук така и така, ние събираме та информация, вие сте казали да, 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 да. Дали, както и всички правиме някой път, някакви сайтове се отварят, там за да продължиш трябва да кажеш аз да сепвам тук всички тия неща. А, внимавайте с тия неща, защото в един момент наистина може а, да не е приятно за вас, а, както и съответно в бъдеще. Uh, Тук, между да. другото, нещо, което е интересно да се, може да споделиме. Не знам дали ти си попадал. Има такива услуги, които те са, са попадал, съм попадал, сме се рекламирали доста пъти. Uh, лично не съм се възползвал. Трябва да го пробваме преди да, нали, да препоръчаме. Но идеята ми е, че има такива решения, с които uh, там също някаква доста малка сума um, да. за плащане uh, на месец uh, реално тъй като по закон нали, всичките GDPR и такива неща на практика без твоя съгласие нали, не може да има никога, никога компания на твоите данни. Има такива агенции, а, които са се занимават именно с това. Нали, съответно, ако ти им възложиш тази задача, което е услугата на такива компании, за които говоря, а, а, те се хващат и а, от твое име ти нали, си проверяват съответно. Тук става въпрос нали, за публични данни, спрямо, yeah. кои, които има като името ти и, и всякакви е такива неща. А, и а, се свързва с твоя име с тези компании и се заличават данните. Тук отвори една тема, която беше точно паднах, на нещо. Искате ли, срещу някаква много малка сума беше, искате ли да разберете дали вашите данни случайно не са в Dark Web? <laughs> да, как, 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 както всички такива решения дават така добра възможност на иновативно мислещи а, така, скетчи типове да, да се възползват. Така че винаги трябва да е внимателен човек, когато е става въпрос за, да, за лични данни и сигурност. Ами, аз даже се замислих, че реално бизнеса даже в момента, може би се променил, защото а, много хора те да първа, особено на американския а, пазар, само си представи ситуацията, взимаш очолата и влизаш в този супермаркет и ти в момента трябва да спазваш определена диета или нещо от този сорт. Ти започваш да си купуваш храна и взимаш тази храна и ти а тази е сей си колко калории, не можеш да си я вземеш, защото е си хво. Так връщаше. ей Е, я казва, влиза, нали, а я казва, а то забрави за тая. След което продължаваш по-надолу, хареси нещо друго, той ти казва, не, трябва да си вземеш това, нали, и всякакви други бизнеса виждаш ли, че в един момент, да, може би не в България, но аз виждам толкова много възможности за някакви такива неща, че... Ами да, със сигурност това, това което ти а, спомена е много добър пример и точно за следващото ниво, което е така следващата стъпка в развитието на технологиите, за, на имерсивните технологии. А, това са именно истински тип а, AR очила, които като си ги сложиш, а, нали, разпознават около тебе а, пространството, могат да, да виждаш през тях дигитални образи или а, обекти, които са насложени върху физическа нали, mm -hmm. среда, но а, на практика м алгоритмите, които са за компютърно зрение, mm -hmm. Те са това, което ти, ти точно което споменай, което според мен ще един, а, отключваш от ново ниво на имерсия, което ще ни даде, защото до сега в виртуална реалност ти нямаш, а, нали, ти, ти имаш като човек, като от субективното съживяване, като видиш нещо, да. било толкова капацитет, имаш го, интерпретираш по някакъв начин, докато в а, виртуалната реалност, нали, ти виждаш, пак си го интерпретираш по някакъв начин, но това, което ти казваш, нали, да, защото ти го интерпретираш и нали, сещаш, например, абе, това, това може да не е такива калории, но нещо, което да, да го види и да ти го каже, това ще е тотално следващо ниво. И, и, и ние в предишния разговор бяхме си говорили пак за Meta и Apple. Тук Meta имат а, доста добро предимство пред Apple, защото въпреки, че Apple все още нали, не се знае, да. и те Computer Vision също имат така... Те имат AR, нали, имат uh, SDK за... Да. Всъщност, с uh, това исках да завърша, че предимството нали, на мета в последните, през последната година, което постигаха с uh, Computer Vision, алгоритмите нали, mm -hmm. и AI, със сигурност ще придаде, както споменах, следващото ниво на имерсия и може би сте и попадал или някой от а, зрителите е виждал а, очилата, които показаха на последната, нали, последния Facebook Connect, които бяха на ray -Ban. и те са Че в тях... хората да ги да, И в тях има реално такъв, нали, то е basic все още, но... Uh, ai -а на мета, който се казва мета, пак, <laughs> <back. laughs> <laughs> нали, и може да го питаш като GPT с всякаквите въпроси, обаче, нали, има Computer Vision алгоритмите, реално са вкарани върху видео, нали, да. uh, и това е много интересно, като се очаква може би края на тази, но най-вероятно следващата година, мета да излезнат с първите порода си а, такъв тип наистина имерсивни AR очила, което а, съответно би било така да. една, една, точка за тях <laughs> в борбата срещу Apple. Да, аз мисля, че доста неща има за разговор. А, как така, нека оставим и за следващата седмица а, доста така нововведение дори или общо за темите. Ще очакваме от вас, ако имате коментари, или искате да чуете или да разберете нещо повече за, за VR, доколко ви е интересно, доколко ви допада, а дори за нас, може да искате, ако искате да коментираме някаква тема, поне на мен лично темите са ми изцяло свързани с а, подкаст, едитинг, саунд ефект, за което ще говориме пак а, в нашия подкаст и съответно ще направиме, ще вкараме част от темите ви в, а, в а, следващия подкаст се подготвиме. А се надявам, че ви беше приятно с нас, с нашия втори подкаст по тази тема. Специално сме го създали за вас. Понеже в нашия подкаст винаги завършваме с нещо, което е много лично за мен, но пък и е нещо, което а, съм стигнал до идеята, че може би би било полезно на хората, за да, как да отидат на следващото ниво. А, Както вече видяхте в нашия LinkedIn и в нашите социални мрежи, които сме пуснали, те първа ще се случат такива неща, но понеже м аз имам нещо много лично на един от моите любими подкастери, които а, мога да кажа, че ми дават всеки ден много, много нови неща. Научавам страшно интересни м неща от Стивън, който прави едни много интересни клипове, а, които са общо взето behind the scenes как се случват нещата, как той движи този голям бизнес, защото то не е само подкаст, обаче да организираш цялото това нещо, какви са неговите мисли и всичко друго и как точно може да направим един бизнес, така да се каже. Може да прочетем ето в тази книга. А, обещал съм едно нещо. А, колкото повече ми оставите коментари, Колкото и харесате това видео а, и го споделите във вашите профили, а, LinkedIn, Facebook и така нататък, на, на случайен принцип ще съберем абсолютно всичките коментари от вас. Дали ви е харесало, дали не ви е харесало дори. Какво мислите дори за тази книга или за този подкаст? Какво мислите за нас? Направете хаштаг ITCornerPodcast и вие ще участвате в едно нещо, което сме решили да дадем тази книга на вас. А сега тази книга, понеже вече я видяхте, отива при нашия гост и се надявам да му бъде полезна на английския специално издание с твърди корици, защото, както казах, тъчен фил на цялата работа трябва да се случва и се надявам mm. наистина да, да намериш време да я да прочетеш и да си вземеш нещо от нея, защото мисля, че много интересни неща има а, вътре и може би пък следващия път че ни разкажеш какво ти е харесало дори. Част от нея, знам, че няма да мога да справиш си на цялата, но се надявам да има някакъв плюс наистина, защото ти си човек, който буташ технологиите, да ги превърнеш в бизнес и според мен това е едно много добро нещо за теб и тази книга виждам, че ще ти помогне. Е, супер, Краси, много ти благодаря. Оценявам жеста и със сигурност а, ще ще видя за какво полезно мога да, да извлека и да приложа и аз в, а, така, в моите начинания. Това беше всичко от нас. Благодарим ви и лека вечер. Чао. Чао, чао.